от Румъния, Унгария и Сингапур до Австралия, Франция и България. Професионални танцори и начинаещи балерини по целия свят са затворени и не могат да се представят пред публика, тъй като пандемията спира представленията и състезанията на живо. It makes me sad because I love competing. I love the stage, yes. In front of a live audience. At home, not cool, not very good. Уморена да тренира сама в тесния си хол във Варна, 12-годишната акробатична танцорка започва да търси виртуална сцена. I still want to compete, so that's why we start searching for online competitions. Тя е сред стотиците танцори, които се очаква да се запишат в международното онлайн състезание по танци за 2021. То е създадено от Рик Тиджа, бивш търсач на таланти в Цирк Дю Солей. Той е един от над 3000-те служители, съкратени през 2020, когато организацията е принудена да преустанови работа заради пандемия. Очакванията му са тази годишния конкурс да надмине миналогодишното издание, което привлече танцори, гласуващи и онлайн зрители от над 140 държави. It gave people a little bit of hope that that they could still perform, so to speak, and be seen by an audience. And this kind of gave them a chance to showcase themselves in spite of everything being locked down. Танцорите представят видеоклипове, които са заснели през последната година. Румънката Дария Ким танцува класически и модерен балет в Букурещ. Because our school closed, we didn't have the spaces and the time to do ballet anymore, so we had to find schools, private schools to go to have like stages to do like physical the exercises. This was actually really tough to find and to pay for all of this. Пандемията породи нови начини, по които изпълнителите да се изявяват. One thing you need to know about working with me is your hands will hurt. Тиджа създава услугата Choreography Online, която позволява на хореографите да продават уроци и правата за своите съчетания на танцори от целия свят. It's not typically a technological community. And I think that the pandemic kind of forced people to understand the internet and all of its possibilities. Все пак има надежда за завръщането на изпълнителите на живо, тъй като броя на вакцинираните по света продължава да расте. В България Ева се подготвя за две състезания на живо, които се очакват през юни. It just makes me happy. It's the one thing I love the most. It was hard just to get back to the level I was before the pandemic because we had to train at home. А в Румъния, Дария очаква с нетърпение състезанието на живо това лято. I think it's gonna be a relief to be again on stage and have audience to watch me. Мнозина смятат, че бизнесът със сценичните изкуства ще продължи да се развива онлайн. И че виртуалната сцена, на която пандемията даде начало, ще остане задълго.